че останалите не реагирахме. Продължихме да шепнем в микрофоните, докато друг започна да крещи. На други двама от нас започнахме да късаме страници от книгите, да ги мажем с изпражненията си и да ги лепим по прозорчетата. На 12-тия ден учените проверяваха микрофоните на всеки час, защото не можеха да повярват, че при 5 души нито звук не излизаше от залата. Изненадващо, на 14-тия ден учените решиха да използват интеркома, за да комуникират с нас. Заповядаха ни да се отдръпнем от вратата и да легнем на земята. В противен случай ще бъдем застреляни. Обещаха, че единият от нас ще бъде незабавно освободен. В този момент им казахме единствено едно изречение в отговор, че вече не желаем да бъдем освободени. На 15